години Една всеки неделя идем календарски до година. Германия. Браво. Kako više ne Една неделя си. Сега, това година почва да започне. Топло чоколада е Абе, нека ме. Човек, денеска е национално. Живот Що го була? сърцето си Що го... си? Помисли Влако по Да, Америка, извозвам Америка, значи отде сега Ти ми давам място. и взима камион. Я с децата се степам. Я да бъдем Значи, жестки към Америка. викам, Ама дека жестки има да дадат 25% му остава таквото, минимум трябва 25%. Сега, ако почта во, ако почта во 10 денара, ти бе, ама чекай, Йоле, у Майами работят за 5 долара от саат, живеят от типа. Има моя син от има това. Ама я не съм навикнат това. Харис, Дай я тежко го Канада, гледам. Абе, я знаеш, човек, я колко отиде в Америка, я работил в швейцарска банка, я беше корова, келнер. И какво почна да ми дават пари? Ода който се го носа и отдавам ми 100 долара. Я некам да ги взема. Ние малко и не знаем. Украл камион! Менаджеро, гледа и вика ти това са твой пари, що си вземеш, той беше после който да Аз камион. драк, колко повече пари взимаш от дово. Ама не даваш. на паркинг. Да, ме гледаш. Аз да вземам, ама да дам, няма шанс. А децата са они навикнати, сега ще си они уят. Юли 25%, я отидах и се они сам ги дойдат с мен. У война болница. И Минимално пишеш отдоле, например, всеки да коща 150 долара. И се 25%, ти даваш около 45 долара. Я съм сред линия стара. А керката гледа и вика, йова пас старата песня. И дали може, прискате отдоле пише плюс 20 долара. за стари, млади. Ама Дедовци, чакай, баби. ама келните работят по ниска цена, най-ниска 5 долара от сад. Обаче хора заработуват тук. Баби слева, Криво. Сега короната ги скина много у Майами. Ама пак почнава да работят. Баба, поздрав майка й. Да. И ден излева. Йона вози. Возе бе! Да не скрие камера. Я викам, къде е камера? Я викам, Да не е грешил. Я викам, рече, аз се завирам на песка в минуваме. Не, има опит. Маши жена. Една църги ни не се. Да извинеш. Да не кажем, ти и Коля се сгърнете, слаби сте. Локалът. Шофер! Я го гледам, с лева. Аз знае, и почвам да снимам. Снима се я. Снимам всеки бас, не знам, какво се аз ще превозя. Ще превозя, полиса. Това, учи гориво, и аз цяло време снимам. И качи се. Да не вернеш, кой води всеки ден. Маша жена седалище си. Хубаво, ето за водиш. Ето ще видиш мен. Аз съм одушевен. Отлично! Одушевен съм. Ама, те пропознава Америка. От Чикаго. Тексас, значи, равници като ме води. Ужин граница? Да купя кубанка. Защото 40 от Нью за 20. Ама нямаш американски бюджет. Тръгнеш американски бюджет. Кирия, ще ги плагеш. Гърша една плагер, че ще си. Он се жена да вземете финанс. И така решава да учи. И си он турецува, но сега ти си завършил и дека през съдите в една, дека се завършил медицина, дека да приема. Когато може да се обачи, аз се почна, аз се представиш, я не знаеш къде имате. И си почна, всеки Господ знам, значи случая ме няма.
Ако си знаеш, че бака да се знае, че беше така от французски, аз плакаш, че дойде шуман, че сме се почти. Знакам се, че петки ги имаме. Добре, обаче. Нема хубав футбол, да се чувства. Сега се казва как е. После сега да си изказа за живели. И се задържи отдоле. И сърбите не признат, това е я почна, така аз първо учим, завършим си нова количество да според се мисли, иска се легенда до пизмо. И сега ще се там. Се те разбирам, я. А пред това си работиш. Хубаво беше по-лично. Малка хотел да почне да се чуе се храна, а сега тия импортът генерални гази ще ето, да бъдете го знам. Това е си колко. Скучно, ще не знаеш да се смеяш. Абе, стига бе! Любшек! Стига бе, гледай, знаете колко стига бе. Слушай, да ви кажем една истина. Я на опит се признава. Снима се Бога, кажеш от Той признаше, че викам, първо време беше заявено Даница Василева. И справедливи за Чекай да завършаме, чекай да спорим. Справедливи само лижавка да знае дека лижавка да ме ходи. Второ не се забил катето и дошло е. Орето ми се свидеше, какво се е да оставим катето? Не види, не знае види. Това беше тайна любов. И сега ги признаха, моля. Немoj da trpaš gluposti i razmišljaj, nemoj da trpaš gluposti. Аре, Трайка, от тогава не знаеш ли шапката, само ли шапката го поел? Знаеш. Ама, ако е... Стане се... Амария, той се качува, ще много беше скрил. Амария се качува и това бе младо. Да. Он е много нервираш. Стига да вършим Симон и така да го добре. Мали се нервираш. Раде, ще ми видиш долу. Хайде, птичка. Дай ми чаша, бе. Абе, седи ти тук. Абе, птичка, бе. Абе, седи, я дете ти не си гъл. Да ти се кажеш. Айде да имали от мене нещо. Баш много бал стига, бе. Сега цената се работили, да не го Трябва да се прекара. Лапа, това е... Сразу му за ден се успивай. Не го знаеш. Ще ви кажа, там не ги да разпиват, защото да ден стрес за работа. Ама, признавам себе и по-лесно да се... И аз после да не забравя. Кафет се бране да направи нещо, кафет се наквара. Сакаш и кафет. Това не се Абе, коле. Че да бъде трябва рана да не беше 20. Ти каза здраво, това е генерация... Оди малко по-лево. Той е полуматура. Добре сте, стой ти нас да сликаш. Полуматура е малко. Чутрата е главен да знаеш само. Шеф ли беше? Куло. Он ни е кум, да. Али, дайте да вика на столче да дам вика. И да знаеш какво е. Михале ли он? Не ти да дойде. Абе, бега да кучурна. Кой бе, кой? Отивам пенсия, сме за пенсия, викам, значи, ако не дойдеш, никак идваме към тебе. Нищо не сте изкупили от тази педа. Ам го купали. Спеде да викаш педе. Сега ги кажа, Йовица, знаеш защо Славче тебе тебе? Вика Йовица от един от Америка, рече ти ме носи, вика да Софра, вика не ме отесе. Дойде от Америка, вика да рече, дека ме носи, вика да Софра, вика и бегаме, вика така кажа. Я кажу, Славче, шо кажа? Я не знам. Чекай, сега кажи бачо, що беше. Знам я, седнати си умал отбор, мене не ме викате. Може нема да ги кажа. Не се срамувам да ви кажа. Ти ме си мисля, ти одиш. Я ще ви Кой знае беше това ти? Не ми кажи ти. Това ще бил това и година за 3 пъти, ти ще ги кажи. Сега му викам, значи той ке седе ме пие ме яде. Абе това беше на диета, я нямаше да ядам, що се плаши. Йонка, това
Кой той? Кой бе? Значи ли? Това си я шашава. Кой е по-себе него? Чекай, това, че са кой ще? Вика, бабата ми казва, А колко са они седи? па най-малко ночи почали. Тя тази сам средната може да не е въпрочен. Има продавница. Не е въпрочен, ще е въпрочен. Вчера го задаме, я. Чачало му пенсии бе бонус за вас. И да се да ги върне, да се правим за да скълчи. Лани се бабе. Лани се да ми суруиш. Пусти ме ще. Лани, я имам човек. Дома, жена ме остави казва ми. Върнем се от байда, я. Върнем се от байда. Славче, кай си бе? Те тук и лайка. Айде да платиш пиво. И он изключи. И звони, нем си го. Ти ме суруиш, звони ми ядно да го не си отворя. И звони от търуиш, и он се го. Ай, мене, що да? Ема така е тук дискриминация, не вали, не да се гледа вас. Браво! Не знаеш? Руиш. Браво, ще да сега и кров. Идеал е, че трябва да се види. Чао, Руиш. Всякакво, какво ли здание? Знаеш ли майко е? Майко, знаеш ли кой е? Не го познаваш, не го познаваш. Кажу ми презиме. Какво се вика? Айде кажу, не се спомня. Не да си глумят за тия. Тече здрасти. Коста не ви на листера. Айде Катерио. Кой е? 3 пъти, айде, помощ. Помощ. Кой е? Абе, кой е останал след подред? Седма да. Явно се. Не. Кой е? Кой е? Исти бившие. Айде, пике. Кой е сега? Вторио. Браво. Кой е ба? Браво! Що приберуш? Тая знай, пиши ме. А кой е бай? Sve ne го знаеш. Руичка, я довадям, поздравуваме се и един човек седе тук и я лакамо прожубрака. Що го ви гнали вай непознати? Седлувам и он презбора и към. И аз една избуцилно викам, извиняй се, абе, тайче, и аз, абе, не те препозна. Сега кажем, що си го прибрали, бай, не е наш. Ти може си имаш. Айде, пея на кафе. Знаеш как ми се сели да видя на така? Коле, онай, от Никашо, Най-хица Рошо. Ти какво? Майко, прескочи. Билка ли? Йопче, Тош пайде, че е така отбор да даде Само ги кажа, вие бяха най-учени, така и човека да ме Дай беше ми рад, виж. Значи добре, значи татко ми прави. А аз се чудеше. Ама, много голама тема. Да Боже е голема, я така ви. Чудра, да Боже е голем. Много голем ми направи аз. Само дай, заебам се тази генерация промашени. Добре ли Ти си? не промашени, да го има мата, да го има. Не, те ще си, аз те ще ми намерим да го промашени. Той е За чудра да ги го патам, сега ги кажа, отскоро и тебе, един Петър беше. Една тегла, че ги пренесе, никой няма да му забравят. Крайка, и ако ги умра, да ги умра. Со крав. И с тебе тежи до крав, и тебе си че. И майко вика, крайче, ке е крав? Ами ке е крав, направи крав, и го не е крав. Чао, Ръчка. Бишката, я Браво. бишката. Вайко, тепа, а те ще ти го утоскина. Бишката, билоки. Да, Пецески, аз ще му направи на Пецески да видиш. Нали, аз стоя дилен пред банката. Аз ми е чудо, не бъде школа, не бъде школа.
Ти дойде да купува марки. И здраво, но е да купува ке мене и го фана тука за пръсто. Попоша да се свива. Да видиш какво ми беше, викам. Ти го свиваш, нека снимаш. Али, гледай, дека му лека земя. Свивай, знаеш какво съм го свивал? Да потежи това. Нека му, ама всеки му тежи. Ала малко по-бой си ги. Бой, хайде. Го стисна пред банката там ръка. Ама правиш и я после да видам какво ми беше на мене. Само стикаме. Знаеш ли, тебе са? Кажете нещо, ти аз само памта да видиш нещо. Не нещо. Много е лекарно. Много е лекарно. Че ти звони и той ме по тебе, ручка като звони. Така, пити се. Абе, нека дойдат роти. Не може да се разбере. Нека дойдат тари купиме до кафе. Що е болна, нека я прави тук. Може да чекала един коровок. Не, да руши, не трябва да се може. Много е, знаеш, аз не потечение, цяло дали от него. Ема, я не знам kako bi ги дружи с едно. Аз си правиш служба. Бе, цей страна, ема с една другарка и сега нон-стоп се да изяви, къде да я доведе, живе добре на 5 минути. Достигаме сега цял Я сам. мислям дека не може тук до телевизора. Не може да може нещо. Цяла точка. Лекови той е. Тя не е форма, Лани седели, Лани Коли, беше на сходата, седели с Рушта, седели в седмици стара, гимназия тогава сухи, мора да взема това. Сухи, знам тая. Така и Диво топката да не живее, после продаваше за горе. От 10 оставаше. Ходиш на където се обържи. Беше така. Български татко ми. Готовеше се за тебе снагите, какво тебе прави, аз беше хубава. Правиме снага, много да е за тай. Акъл сестри, Даде се сено, кой се жени. другар не беше. Той ще заедно чиме. Да. Сега заедно чиме. Дечари. Светлина, мало ли си? Мало да бъде. Малко. Ще си ти се разни. Къде е треска постова? Може няма да стопата се кара сухазна, не може веки. Не може, Я поносил те фабрика. Я 3 месеца возих и ги говориш. Ама не съм 3 месеца, 9 дни тръбиш много. На нас ни трябва и аз мисля, да ден, два, отбор. Не, може да Германия да излъзва 7-8 дена, окей, ти 19 дена събравиш, кога си отишъл. А мога от квартирата да кажа, това е правда. Много проблеми, чиста граници, продови, много с проблеми си. Междуто тега телефоно и возите. И аз Марио за времето и водим шофер. Може почне Иранира без мапницо, как се Оле, сега Кога са оттам? И он има една релация, отиде няма определен. Абе, ти си знаеш кой е лопови бандити, а Се ради сече. това беше добре, все по-друго е. Все е по-друго сега. Ти не речи, идваш в март месец в Америка. А вие трябваше да се дебли си места, но със сигурно не почи. Що ти случи от седем от Не, он сега ги полага за камион. Значи, това е някакъв главни пресили. Що ви казва, Синко, бараб за шофер да изучиш. Ще дойде за виета месец. Ще дойде за виета месец. Ще дойде за виета месец. Сема отлага. Трайка, има пицея. Верно ли те у камионo?
Ако седна не знам да го возя. Се му отлага, иначе аз сега не виждам. Не си му съд. Има ми це и е. Да ме са, брат ми, още ми си ме Да, където се чае, не ти трябва. Бака, ето виждате, нека криче. Бака е седни по си, бака е. Мене беше Ще стане ли, селен живи, я от 18 години возим кола, ба шо мака ми е, не ми мака ми е. Шо ми мака? Почвам с песен. А те като бе? Спиш. Йой са мака и било да воза, да шо нашата не ли е мака, за него не ли му е мака? Човеко камерман, какво носа? Бране, ти служиве, много ти гайда. Мата га ист, ясно така. Мака му била, шо му взил. Я си работа. Нема и толкова работа. Си билеш си секси вече до по-бюрски си служил. А они останали, Ти си работа. Що да ти кажа? Войници тек да ти излезат. Кажи. После. Може ли? Няма трайко, Дека, имаше войници, Косово на границата, що не не му кажу и войници и обид да снима отмah, гледай. Слушаш ли? Не викай войници отмah снима. Имаше почешни и они много Соги не ли да дела после. Кой няма проблеми, бе, Ангел? На вие години, ако нямаш проблеми, на колко ти имаш проблеми, на 15 години проблемите. Проблемите после 30, 40. Ние ако видяме ги проблемите. Знаеш, проблемите бяха на 43, после да бъде. Не можем я да речем това дека е. Сърно ако е Ти че не се плаши, не е паяно. Как ти бъдеш до сега? Жил сте убе. Да си ги запишем, на тебе не може да запишем нищо. Много да си къл ще видиш, сега Има работа, не може да се. Вие не е ясно така. Вие сега така. Не е от мене, от тебе, като Ангел, като Ангел. Ева да може да сака. Ще направи пауза да ти отиде на консултация, да отвори да говори да работи. Що така? Реално след това. Що бе, какво за дека ки направи пауза? Дека може да дойде. Е част ходи на пъти. Или вози. Дека, ако трябва да вози, вози. Я и ти ги си измъкнем. И ти ги си измъкнем. Ама, ево, чотърта, я и чотърта има проблем. Йовица пенсионер. Бажи, я вие пенсионерите не има. Ние пенсионерите не има. Точно за ерея майка ми, я сумете А, Йовица, кога да ще пенсия? Армията не оде рано. Сега да кажеш, аз ще се запали в Америка и има да го... Как кажи? Моите президент да сега отиде се отива 7 години, радиш какво се някакви си ще член това. Що рече? Какво рече? Тройка, думи малко надо. Да дойде наука, ще си ли това? Разбира се. Ако на пенсиите отбиват, ги взимат около една а цел живот като Машко. Я да ви рече сега 250 евро да ви дам пенсия на просто. 15 хиляди да ги тройка. Кой не подпиша пенсия? И на мене не ми се вадат. На мене не ми се вадат. А ти сам ги учеб. Сам ги учеб. Там е много.
Забили ако те сега станат да си имamo цялото да се Да не видиш има ли тайни седи. Ама не можеш живеят там, ще живеят. Ние сме 2006 плека на много ли? 2006 стана. Осигурание, а ти добиваш бесплатно осигурание на 60 години. Он не види си, важно. това не е А пак жена не може само ако е правил карта да ръководите, да кажете, те най-лъжо са. Америка е знаеш от Според какво тебе, беше. Америка старта е 11 000 Европа беше печалиш. И ще ви гена си живее в кое за няма не е в Америка ще бъде наставени. И тук си живее. Ама Америка много голема. Америка голяма ние се знаем сега. И се люди. Кой сака да има, защо да не се знаят? Ако сте в Америка, кой да крати му сака да се знаят, защо да не се знаят? Беше ми се, той е от Германия, трайка. Убаво от Македония, Сърбия не знам къде живея. Хубаво болница да Сирийско мало е хубаво. Хубаво болница да видите да И мора да държаме ги вие нас. Така е, така е. Това ще не е да знаем, беше бил на Рисе. Да, какво е? Я гледате как ще има класа. Ти знаеш, ти знаеш от тия неща. Тия неща. Всека кутия време само живеят картонски дуне, Петър от 10. Не мога да. Те не скърли, А от мен взема повече пари. има И да ми взема парички. парички. Няма да
Бившата жена ти ме види, да мога да се Јас ке удовица, аз съм си оставил. Тебе сега ќе ве почита порака. Ја чувам. Ајде, не прегргај. Еси ти работа? Не види го, можеш му? Купи цигари и купи, не се прави лъв. Јас бе шофьор си да се симпатии. Ваме беше симпатии. Нека да постигне нас башки, не ти беше симпатија. Тераме носимо на бајдо, бајдо на бајдо. Днеска вечер, баш јас. Нека разбери за Тања, да ги дигла симпатија, после Катерина дигла симпатија. Я бъде шове. Сега болница вика Ден ни живее. Катерина. Хаджи Петрова, нели? Хаджи Петрова. Ја сега чуни. Сега не ми се Ами ја ги среќавам, ама некој не може да ги сретнам. На работа. Това е. Добро види, ги събирам утре. Дали слава се ангел, не може да како е. Ај ја чутрите не го видувам. Уни зградом градски луѓе шетаме се. Вие сега си скривите, станете, само сакате да се видите. Кој ги се видите? Кажи ме чутр, кажи. Видуваме ли си ај ти? У градом излеземе на кафе на Боно, но видите се. Луѓе не чисточе. Бране го видуваме ностоп. Шо се? А вие стиснали се дома, вие сакате да се видите. Дома не може да се види, дома се видите. От до 3 на работа, от 3 дома, лекне си. Ходим заедно. Нямаше шофера на вечер конфекция. И сега, како ги се видите? А има жени и женети и всекакви луѓе. Не може да ги сретнеш едноставно, не знаеш ти. Не може да ги средне всеки ни каже, до 3 на работа, 40 дојма, да ја да се легне. Шо ќе го види? Ете, пети папа. Како бе во Америка работа? Пучи, фосо. Аже, Ете, не си Може знаеш а тоа е работа на него, шо? Славче неки за 10 Ема не, он види се, он снима и Славче работи ма върне. Јон се така да снима. Нема да видиш така. Он прави пат с него, шика се го снима. И он сега не може да ме снимаш, аз не мога, ја работам со служби. Славче заедно. Знаеш што ми рече Славче? Вика се. Тај беше у војската, тај у војската. Оле Димитровски или Димитров беше? Димитрова. Со А. Нема Димитровска бе. Димитровска сега може да види. Убитола може да види Димитровска. Да, а тоа е Димитрова. Така беше Ти Јолевски ли си или Јолев? Абе, ти Јолевски ли си или Јолев? Ти е дел второ не? Второ. Да, ама ти одека дојде ти? От Мария, која префрлија от другиот пат. Дебелата. Марија ми беше учителка. Марија Грнева. Дебелата. Еве царска ти е учител по историја, беше беседна медицинска госпожа. Абе, се, не кажа. Добро ли се била е некој? Господ ваша Василија ги пати. Грнева, не беше. Не бе, спокојно. Абе, добре се прво да е. Ние беме основа. Не, ние беме основа. Осно 3 години. Тони Јанев, Дацо, Ама кој учител Любица Крстева. Любица Крстева беше. Любица Крстева, Беше класна. у 8 ден човек. Това кој беше Марија, беше дебела една учителка. После тоа Шарсов и префрлија. Па Грнева беше... Марија Грнева беше српски јазик, он беше ке ветеринар. Ова беше Српски, хрватски. у четвртак кула, ја мислам дека следеше глас Мајка е. Она беше Знаел ти, он да учи, долги знае си. Само беше по... Так е ветеринарната Марија. Знае си. Или помага. Јас сум со Киркеј. Помага. И он таму учи, за тоа ги знае. И учи сме таму. Луѓите ни се Любица Крстева. сега што се малку разделиме, јас и бега таму со малку. Бата Даница. Јас Географија Бабарова. има пейси, квадрата имаше киричи, заклучено е сега. Имаше четирица киричи. Тоа не е какво сега пара корона, нема ти ученици. Е, че остава се. Бела коса висока. Има таму, има Любица не мога да беше. Сега го съм плашен.
Любица беше Николова, нали с Николов ще нам Любинка. Оля, Не мисля за марча, не мисля за нищо. Няма да се включена работа, ще не ти да Море, они такая фамилия. Значи со име. Има така, че не история, беше много филча. Јовица, оди катето не ја донесете. Они така некој. Катето. Она убрзо да положи у Црвен крст, нели? Мајка беше у Црвен крст и она беше у Црвен крст. Се рекеваме се еднаш у банката со неа, на Бухарија, одесуваше таму и она нешто. Катето беше у метро, у метро со Мажови беше директор на Волчна пат, она беше у конфекцијата, работеше некој неам. Чекай сега, она... После, не знам дека дека. Не, прво беше запоследок кај мајки. Кај мајка и чекай сега, как ви кажам. Ја не ја беше видел, неа, кој зна колку време. Значи пред 10 години, 7 години. Она беше у војните, сега по-прошо на војните, сега 10, сигурно 7 години не сме годинина. След таа у банката една шорова, дешката и коровач, јас некако не слушам при пазара, шорова, дешката и коровач, вика още съм вика таму, вика уште Црвен крст, нели мајка работеше у Црвен крст. И он таму знаеш. Работеше бе, не да се муваше, работеше. Лани, сето си ја и Вајси, сето е. И да върши пред нас оде. Ја нема Австралија, ја на гласи кога. Дека таа Татјана Михаилова ми се слушай се, и сега веќе, кој е Татјана? Викам, таа Михаилова, а она мажи пред нас. Кај горно мало. Обај това да се издадзе, таа гласа врна вика. Тани, што правиш? Случајност кај промета. Знаете сте ја малко вие. И ја вика горе. Чекај бе сега. Горе малко биле стан. И качиме се на кафка. Леле, во, се видиме у Чикаго. нека си белешка. Трајче, слушай, чекај бе. И качиме се горе и дали се тяш си ми кобе. Пето деление. Знаеш ли номер? 180. Нема бркови сега. Предходната бележка. Рецо дел, чакай. Моля да ще дадем Којто? Данче, што правиш, Данче? Василио, Данче. Браво, добре, Данчето. Кој е во? Ние сме кај Вајо Ставачо, остали кај Одликачо. Кецашо. Матура правим. Правиме мини матура, кај Антониев Николчев. Се сеќаваш Антониев Николчев? Има бензинска пумпа преку Македонка. Одликач беше многу и има бензинска пумпа. Јако викаше не учите школу, многу вие учите школу. Кобе не знака. Мајде Данче. Катерина, тя заедно. Данче Василио Комаров. Знаеш кај седе? Абе, нема. Случајен час би да жена да жена. Ај чекай. Пуште се. Не толку знам. Дай ме пушти ма. Или колко е стара јазна? На час била, на час. Јазна да смо много стара. На школа на работа е на час била. И се качи. Че изјавите на час. Че се катјар правим и ја катјар. Машко не ни мора вика не. Вика се џаш уште својне. Ако блеше пари ки ја кара. Ако блеше само сенцу бао. И ја не може да издржам. И скрбаа сега за нас. И она не ја насмеја се. А ти като знам да Джон как гледа. И ова тя и Иван остали на шпили се тя. Не ги прави програма, ја реп. Ја кажи пустила перед траката. Не, казам че има каплач. А ја кажа, ја не кажу, и он каза да ми криво, ми криво като удря. И ја, оре, ја теша ми онако. Знаеш кој е каза? Ще го ги буднато. Путинските балени, рубаи. Ора, будало! И аз се знам, епа, имате, майвиш. Што не ги не се кажа? Какво не се
Вико се продаде на Валентина Чао! Дојдја, ора да се прави! Мирно беше, последното леле не беше така, и да спиеме у Кошеви и градскиот град, това е филмскиот град, там спава у Кошеви, Белград. И на спала Станка, Даница, Катерина, Валентина Чао, ја мислам ти беше таа соба. И сите се сгутаа на Валентино кревно. Танчко и беше... Таму седеше баба и кај тоа дето Саши со колички да шура бурда. Одма на удобнита. И тебе баба и Една бела, кој се беше бела? Една бела, кажи. Сега ќе ме формата. Јас случајно Нека бри, и порто да ставиш на паја. Нека бри. Тоа е десијно казува. Ама за дете беше. Не може да го кажеш, ама вика до физма. Доче, здраво, доче. И после тamo да Бело беше малко. на дај се не сеќаваш. Они беа одлични ученички, не? А руки... Тога не се правиш, има пет зъби. Кажи облаго, бе, кажи шо. Тога не се правиш, има Знаете ли, дека Станка до много време беше живе? Не знам сега може да ти не. Јас да ти кажам, кога се сретнеме таму, да ти кажам, по полови сат ме прави. Знаеш ли дека веруе ми дека по полови сат ме прави со сретни? Чекай сега, жива е още не ли, още жива. Не сме видели чашия зона, да ти кажем, да може да не, па дойше, шо прави, бабе, Майка му 30 лева. 40 лева. Я не знам, майка ми стави да остане Мамо му имам, бабе, така, Райко, да се органираме ти дека за Америка, мамо му имам. На гости бе да му има майка, на Америка да видиме да му има майка. И си платиме престани, не е страшна работа, само да не прочекаме. Нема да платиме картички да ги даме и взема пари. Не се одил за Америка, да му има майка. Тоа дето се вика тато за Америка, шо ги прави Америка. Снима да видиме, да го имам шо сега. Исто ти како тука, тако в Америка, да го имам шо сега. Ако се ви така вика, тато за Америка, ти неката Америка, шо да бъде тука Америка. Него ако сакаш Америка, ти ги прошетаме. Ја викам не знам англиски, ти ако знаеш, аз знае англиски. Ти, ја така трубаше. Да не ме заебеш там, бе. Не знае, Јас знам и ги ме разберат. Ja te uzem, ja ne mogu se baš odgovarati da, cijelo odgovarati. Baš u mene da plaću. Čekaj, će me posjetiti. Koliko je polovno? 5 miliona.
tamo neki dođe kriminato. Kerti mi je kuršija su nego, a Kerti mi ne je bio na gostu. Ja kevaj. Ja kevaj. I 3 години. И ама трай. Я ги на майка и мамо има карта шо. Вика се Керти. Не правим да сме един друг раз. Аз това да изпълня. Я Ама по-фер от мен. Дай го ден, който доведе до мен. Нито аз да си играм. Они не. Нито да го примат. И вай заплати на Смиро. Не ме Смиро и не се казва като Словак. Се не либерали нещо. Нещо си. Ген от мене. Аз такова. Я на майка ви. Тати го бре, не се точно. Не. Ами аз го слушам да игра. Аз ги смеям се. Вика, моя аз не може да го ти ме аз човек. Ти си брат и сестра, ти си дедо, ти вай сега за родина, доведе да смири се. Смири се, къде го не смири грал, 7-11, смири и обче пала и айде части, що не става. Абе, сега я смири рогите, обче смири рогите там, къде го и той доведе. Не се карал с нея. Не ме пусти да дойде. Я рече да си взема. Живееш и си живеем ли, живее ли правилно? Не си го прави. Заедно помилване, кои страни вземе. Но бърдал. Не си мен приятел. Ти ми се ето. Ядо тук и се йоч. Жена си отгоре и ми каже, я довадя с Йовче, моя трябва да е пода 6 метра. Че ми нека базо да сме Де ми къде ми изпорна отдър, и он дойде, и аз не нека си нищо. Не, Йовче, швай, и сега Керка ви, попередне го и Йора тига. Вие си живете и Не, я не съм. Не. Ама, имаше 15 Я не викам вече не може да го спеме. Ама на Бог, да бъде да го издеверила, ще мери от него и се е пала му забрала разочарани и баха да го спасува на оно. Пето да не начава. Света Косов си се взел. И веко ми лежал тази приказа да се пала. Това са него къргече. Най-ние се събира. Я всека година кашеф кафелишо нема. Не вече живе я чиза мен. 6 вече 2 година, 8 година. Тогава и ще дойдеме. Викам, айде дойдеме. Ама ти ме зора, айде дойдеме. Окей. И довадям си шеф, сега си и я имам най-мисля. Ало! Като те, он, гаши се, абе, желът не тражеме. Женка е кой да зори. Дето сафите. Ево ме,
Jerko, ti si došao u Banču. Šta je ovo? Šta je ovo sad? Za šobe. Kako neki je sram? Hvala Bogu. Hvala Bogu. Kojim domom si se kao? Ja će da čuješ više mače, kutika si mi dovajaš, to je se više mače. Hvala sad. Ja došao, ništa nisam me bio na Facebooku, pa već mi vidiš dobro pre pauzu. Da se neki nešto mojih žene. Ja letiš, sad ovaj se spušta dole. Da. Ajde, Safete. I were practicing. Ne, ja sam ga držao. Što ne sam stavao na Facebooku, ne malo me na Facebooku. Petar Garo moji pazar, tek se što bi kad nemate na Facebooku, nisam dobio govor. Викам, откъде от Америка нищо съм бил. Викам, що се случва с тебе няма на Фейсбук. Празно те заебават си с мен. Я държах. И аз никам и нищо не правим. Ей, тази стига не чуша, не че я опна. Нема ке мене не чина. И сега ще нема да ме следваш на Фейсбук. Вика, мама, гледаш ли? Си да викаме. Братче, като малък беше сега ще го от тебе. Ама сега. Сега да му сгреш. Пожило. Ай сега. От наши малък беше. Това е добро, як беше да го отреса. Ja sam se jako vreme Латко ми клjučno. Сега се футбол игра, канал. Игра, латко ми канал. Не сега да закочам. Ама не бе, па насите, прво па на он. Не, лаже, прво Дьоше па да вземе топката, не в канала. И иде. Точно то не. Друго да не слагате нещо друго чиня, да не речи не майка вино, не да причека после. Вонова. Бране, да се става. Я спирите в тиста работа, човек. Остиги туди. На работа и кой, аз ще ти викам. Ето е той, къде си така, не е Америка. Друг случай не сака. Не. Да не сакате некам нещо друго, трябва. Я ти пиша си. Ако не е проблем. И вик, после не сега вика, бай. Jovica, ne sam si ti kako brane me, da znaš, brane od работа, izlezi i dojde, ja ti odmah kažem predstav, što ti? Ja znam. Работником и нема договори. И да го има работник, ќе се би очо. Предик. Нема Америка ти баша. Що ти заси си? Да. Седо на ясно. Да. Седо на работа. Да. Я имам полза. А кога нас полза, пријата е обовез. Работиш на малко и транзисуш, тръгнеш. Сега не ми е добро, има се... Да, мара човек, се не може, а мара. Кажи, да ти говорим си стакото, да не ме кажа. Вчера ме дойде Супер. Кажам. Я ще офърнеш това. Ето го дойде. Не, я не дойде. Що не го слушал, какво не го написи. Какво сега кажа ми кажеш? Не, я го съм виждал. Он показва. Пак е да видим. Както ви кажу, ми обче миле да ви кажу, време куши. И брат ми прави ракетки с отвлечки, ставя деко, зад се запали песето на лед. И на печка брат ми направи, запали клечката и на дун. И баже, и брат ми, баже ми, не сме братик му иле. Що на клечка и лепа? Я брат Роби, не се кя. Третия пас или патрони, брат, баш, ще ги се намери. Пратя от пенсия, я се правя памета, не е пенсия. И, медяни си... Срекяваше го да време тук, с
ще да работя. Сега ние сме поселяци. Аз съм виждал неща, че граници, кой мине граници, по-скоро е за Германия. Коя беше последна? Аз скоро се тягаше. Я съм Аре, 8 километра ще се минат. После да даде на работа. Всекой ден всекой ден събарил петиция. Ама я не съм за да гледам, брат. Я много се нормално се отдържам за Всекой ден. Зашил. Он отдръпна нищо, от тя Проби, там е беше усетен, че тай става и сега тате прави вечер с пазара. И нас на север на Украина. 80 мерове, че минава, че е да знае. Ако се върна, 80 мерове, тръчани. Горе, и пушки, я пагайки, отгоре. Али въка не го сигурен, брат, имаш мамата ти. Не ме го толкова. Доводи май да седне, много да ти посадам. Що правите ли? Али да вземам, съм пил. А правда печара кръв. Сибирта и кръв. И отидам. Дай мама да се облече. Да пием. И мене, защото аз съм луча. Ето го памте ли свици? Това се малко вече. Те тук да работа пием и е долу. Това ми е, че я не пим, аз се спира, ама имам. Всъщност и ако се стигам доста, или се повечам, или... Не, грешка си, не. А Бойка не ли? Бойка е байлаш. Бойка е кашиката на мира. Да бъде го матер. И она Трайка, сега да се отидам дома, сега го разпадам, сега да се спия. Жакина. Кога сакам до мен може да се спия? Той е чудо. Она закачи. Не можеш да се опурди и фанеш. Ако трябва да одеш на пап някакво. Пички, майка. Не, жена tako. И син ти вика за курди. Иде да спи, да. Абе, все штипски дава регистрация. Не, мале си обавите. Млади слушай ги гледат. Чувай ще е твин. Ода ми на пореги. Чувай сега. Колко? Толкова бореш сега. Колко е толкова сега? Ода ми спортивува и ще има един. И ода ми на пореги там, виж. И гледаме съта. И колко штипски бабо ме втора. Не, 17 години. 17 години. Имаше ги 18. Съта и бях. Леле, колко штипски возило, пичко, майчино. Не ли бе го стои? А, ти не беше. Стои бебе. Ти не беше. Това имаше на ясни ме да пада. Абе, не ли бе го спит на екскурсия? И ние там на Джанкеве Македонски и на жена. Дето са отдъкле сте ви. Се гледат там, че да съдта, сплит. Не е македонски термин. Отщит. Отщит. Ако видите, ясно всеки ти казва, че ти си имаше спортивуй. Сега, аз се бори там, на Борин. На 12 декември се борихме, па няма да се море тогава. Който лажи човек. 12 декември. България мора долу. Седеме. Геода морам да тръгна. Ще найде на Фейсбук. Геодам се крави Що ме нещо да ги се видиш, що мене ти трябва да се поздрави само с Йовица, с Оля Триксо, да се бажи. Ти си гледаме. Юли месец сега. Ти почнал, ще сега почне да се... Ако одеш за Америка, вика ми аз кидам. Знаете, ти си се врата. Я това сега да знам. Я ще ти говоря
Таму ќе возат. Немаме работна дозvola, туристи. Важен турист бе Возили. Што да рече, ќе се не волано, да бе. Имаме. Нема ли фалсификати се направи? Ќе направи се. Знаете, што ово не спомнете. Ja imam mogućnost, ja možda nema problem, ja to je vrlo skurije. Može bi da sakam da Amerika, što da mi stoji? Защо да ми стои? Кога сакам да одам, ти извада ми ги одам, шо? Не, ти извадиш ми ги одам. Кога сакам да одам, ти извада ми ги одам. Идам в Бугария, имам други човек, ме вика за 15 дена, ви за другия да ги дадеш. Кой веде край бележат ки ги ударат на... Кой ги ме знае? Камиона на терминала отворен ти. Ja lažem, ne bodo mi zlažem s mene, daj še vlake, ne bodo zlažem. Imam ja i mi bugarno vika, to je vika kiša, vreme im se ima problem, možda izvadem, ne znam kako taj dan. Ти, що ти робиш? Може не нормально? Ти се возиш, да станеш у Панчево и си направите мабе. Туристи ми просто полагаш, кой ти се може? Абе има, знаеш ли кой чега сега? Ти ти можеш за Б. И со Б возиш камионче кој ја. От Йони, слушай, имат канал, Йони, слушай ме сега. Имат канал, да Боби брат му. А не ли може би народна дозвола да му даде? Мисля би народна дозвола да му Слования, у Флорида долетят земя, дето Пише ме да би народна дозвола да го имам. Јас знам ли бе? Јас знам ли бе? Македонска фирма се фирма. Они ще знаят. Сега, знаеш ли сега? Не знам, не да кажем. Обясню я до двамата нещо купуваш жур, я му приведвам нещо, що се беше да загачил. Той се обясни тачка с шофер. Собираме шофером от Мелимницаев. Я возам, спаси камиона, не може да фърли. Я го некој фърли и возам кај механичар в Индианаполис. И на навигацията забрани да изключвам бързите патъчни и он ми скара на автобат. На автобат е минимално 60, максимално 80, я 20. Камиона, аз всеки дойде, чакайте. И гледам, what are you doing? Mislim, I'm sorry, transmission, bad, umre. Викам exit first, айде да помене, айде да помене. И например, я гледам, виждам, съм 10 и 10, никой не нищо. Чекай се, Верик, Значи ти дойдеш от туриста и има он си ми америчка, не знам как да кажа. 100 години е живел в Натък, това си живеят през живота. Сега добро ти имаш манци да му бъде. Он е се най-добре. Он е разпределен. Те са пирамиди. Аз те тук се ебават. Не знаете за кой. Мене 6 месеца вози. 100 дена вози. Не се опрея веднъжка, 2 се опрея от гръзена в лопата. Най-добре се душава. И вознат 2 палети. Само жинско посно, 2 палети. Що? Става празен. Аз става за това. Никой не знае. Не ти не ще да носят си камион. Не ти е чека да дойдеш. Що така? Ако живеем от циганско мало ти Машка вели Югов. Единият гей ще живее от циганско мало Той бе ти, единият гей ще живее от циганско мало Единият гей от циганско мало ще живее в опе, защото ти Елица, единият гей от циганско мало Ти си случайно да имаш, ако си случиш. Ние трябва Оди негде да те обелят, слушаш имаше
Баров се одеќе не само сега. Јас се работам. Ја да ми корона пат да се бричам. Преди короната бела прави. Добро, ти имаш фација. Ливија. Оле, малко се одеќе чанска добро. Дечко чао беше мило. Ајде се вери. Трудно некој е. Само долари примаме, евра не примаме. Ја ги забридам. Ја имам долари, не е страшна работа, што ти јас. Море ли Америка да работи? Јас се нешто за плата. Или верче за паѓање, че некој Америка да не ми треба евра. Ја не знам. Ови како ми треба, јој се му треба, јој се му треба евра, дај му него. Долари ми се кажа. Да, тоа е ништо да бе, ајде. Евра були. Ајде. Да се решаваме. Добро вече И сега е добро да се шо? Сел се сушил. Таков и сојум е таков, шо сакаш? Не може да види остов кој сојум е таков. Каков беше татко? Не ли знаеш? Шо се джаб збориш? Шо се? Мајка ми беше толкова голема, вие сакате да бидам колана. Не може да бидам бе. Други, зорен сум вака. Јас зорен ли? Јас зорен ли? Јас сум зорен вака. Кој е најтесо што може би најлесно? Наобао. Не може повеќе да сакаш да говориш повеќе. Не, пред тоа беше после тоа Беше после малко, само знаеш, многу така отпушта се малко, ја отпушта мајжу. Ама ја не знам, ја не знам и кога беше гордо. Чуди не збори тоа човек. Трај. Што кажајме? Трајко го гледа, погледа што Трајко ја говори. Така, ја сега малку држам дистанца. Секој се ваде на патеката. Секој се ваде на патеката, паса малку со тие. Ја беше цел живот. Иначе, и малку тојке така ударам. И се. Чујќаш најде, секој ден појде живо, појде добри се гади преду по-бабина. Избегавам го лево, избегавам и тия некои. Јас сам го пушта по тема. Ти знаеш колку беше беше еден многу поголем од Трајко беше еден, ама беше се пуштил се на тие соколи. Сега ги стопира малко и да ти гарам и порови, малко се преги работа. Иначе ако пута пето, како да треба, кој не, нема преги. Много реално јас кажу, јас се пазам малко на тие работа. Што кажа? Чекай. Треба дојде. Драго ми биде што ми бете гости. Пак ли дојде? Как ќе можете, ете само утре да не биде. Не може. Многу ќе биде толку друго е. Многу ќе биде толку друго е. Шалам се. Поручам, знам активно. Как се цел предусал. Шалам се, нема веза. Или без разлика, јас и ти има нешто работа ќе станам, да ги угаси, не е проблем тоа, нема веза. Кога ќе сакаме тој? Туку сум обишao, ко сум тука, ко не сум тука, не сум. Ама 90% знаеш се бъдига се сам. Поручок не ме не ваѓа. Не се ги кажам, се бъдига дојдам тука малко да играм. Просто јас што се заебавам. Ја што се заебавам, ја може да забрегавам за Ја знам на него кога стомане. Јас не сум тај што рече на мене. Сега јас шалике, не го сакате да значи не е проблем кога човете дојде, јас сум тука обично се бъдига. Чашинскиот факултет не Иначе, ја и Трајка да завршиме факултет у Чаршија, да знаете тоа. Да. Јас малку имам и на Рида завршено. Мене, може се да стане само со парите. А сета мора за живот. Не, че може да Да, математика си те знае. Тоа нека помогне. Ја не знаеш школска математика, а се паде... Радко ти учител беше. Добре, Малко да Или голема работа. Слушай, Трајка, ја вика, ако завршиш школу со затворија, ако е мало време, гледаш од тие партии, јас нема проблем да гледаш, ја падам да го против, ми камите да го забравам. Ако што се ме рекија да вземам,
паси майка. Ти ми кажа да е очко задо. Ние съм я. Имам ке мене, нема нас. Нека му кажа. Камерата. Данчо. Ама она е завършила с това. Она е завършила с участие. Познаваш ли ме? Не е така. Отличник. Наредния път ке не си така прави. Наредния път си договорете. Един, два напред. Дай. Ставаме на машина. Данчева! Ще ги донесат ако трябва. Вие дадете или на брат си така. Може и да се деси, я да трябва да одам нещо. Чевица, моята е приватна работа. Може да се деси да отидем. Я имам. Значи, или бране, аз още ще слушам. Аз ако не е по-добрано, велики би. Добре би се да ги работи за неба. Аз не бива. Беше би ги заедно на високи. Айде сега, къде си рика за сит са живея? Дали не познавам? Колето. Димитрова Олгица, ма на Станка. Димитриевска Олгица. Димитрова. На Станка родата ще имаше малко протекция в нея. Да. Не може. Я сега да имам. Що е? Сега се довърши. Какво ли Не е? се дружиме, ще генерации. Дойде при гор. Всички писми. Да, било. Я знаю, имам от Куманово. Знаю, имам от Куманово. Имате и много те шофери стотини. А детка има она учителка от четвърто тогава. Ама не научна школа. Аз знам ти не ми кажи сега, аз ти си в Америка, аз съм шутик. Шофер е там. Значи може да видиш шофер всеки. Он е в медицински център шофер. Ето, само изпитва войде, оди да си има само А Галава не до четвърта учителка. И сестра му пари с нашата. Гарант не си го гледал. Сам си го пращам всеки. И сестра му пари с нашата майданчето. Рушена средна нарбица. Значи там му забраним от страна. Важно да ме чува. Лекар е в България, И на Божако. Моника, да. Дека е тук. Моника ми е сната Я гледам дека е тук. Сната И си я ми е Моника. да види, чуж без позиси. И он вика, ай, нямам циган. Вика имаш нарбица. Я сега знаеш какво? Може ли да видиш? Войник, който ме чуде. А всички са прави. Войска. Ама сега войската. И я видам се върна и вземава на Лене брани. Нема добивки. Не, не знаеш. Сега знаю. То трябва да знаеш. Я не съм школа на улица. Тия сидиш обете, мами ги мами, тати ги мами. Ако виж. Добро, но Франция вече. И Дендерецка тази страна половина. Айде, кой те? Данчето да я види. Чао, Данче. И Дендерецка се страна. Школа си Илия Петров. Овай кой е? Какво се вика вай? Овай кой е? Дека работи Данче сега? Кой не съм? Хумано ли? Още малко Я съм видал. Днес да беше наука, ама не беше много паметно що. Овай кой е сега? Овай кой е сега? Ето, знаеше, дали ме знаеше какво мала, не ме загаше. Овай кой е? Спрема царината, що е спрема... Колко време не си бил дощип? Кой е бай? Ако имаш проблеми с струята, къде се ги Бранко. Петровски Не Петровски, и в Америка ли? Петровски, Бранко. И дошъл и в Америка. Бяха дома.
Давай, кой е? Че сега, баш сега го изпитам. Що? Или като тук не вместо статото. Да, чекай, изключи камерата. Защото и намеро, видите, те ви изключи камерата. Една обал, бил изключи камерата. Чекай да баш да споделя. Ай, ще тук Че идете са много гласни. Много ракия пият. И я мисля. Давай, човек. Радо ми совет. Така е. Браво! Така трябва. Така е. Най-популярен съм аз. Ами, и що да дадеш против? Исти да ти кажа, вяло дружение съм такова. Ти не се секяваш. Секяваш И мене не ме знаеш. Ако да не се чета да се Беше много съдовато. Ангел, Бранко, Йовица. Бранко Петровски и Йовче Тодоровски. Йовче Плачкото. Ти кажеш Будалчето. А Бранко Петровски тай седеше в првата купа лева. И айде, в първата купа лево. Умрие ли се? Утрата со Кумрия седеше. А за него седеше Олга Димитрова со Марин, што се важи. А вај Трајче Срвиновски. Трајче Срвиновски основачо. Вие не се знае да ме ние се знаеме грао и сдеме ви грао. Не може по-тихо да кажа. Сто души има тук. Пичката му скинавото не знаеше биология. Трайко, абе, морало сите да слушат. Трајче. Четвърта до средната. Ето, знаете секяваш. Аз съм Илия Петров. А или седеше со Васка Чао. Да. Валентина Чава. Со Валентина Чао седеше. Що биде тази Валентина? И со Катко седеше. А после... Ама класата Елица. И слава, бе, не може да ги. Леле, Катко. Ставине, Елица Ташко седне заедно с Леле, я Пункев. Не й даваше нищо за 3 дена. За 3 дена смениене. Аз се пожела на майка ми, смях и каза новата. Значи ти още я за брата, ние сме гради, ние сме гради. Ние сме, да. Ама ето тебе сега първо да Фамилии, деца, сега, тебе да сега първо дарение. А ти катето от второ деление. Само ти не дела. Значи, а на Олги призна, беше ми симпатия. Така, слушай, а Олга е симпатична, ама кой да оставя катето, а Олга ми се свинеше от Мария. Мария не се чуваше, на мен ми крива, какво да му кажа, а катето вере на катето. Ама я ти не речено. Лани призна на Олга, дека сакаше, ама не смееше да я изразя. Я ги ти го кажа, тай ще ми гледам до 94 години. Сега сте си заедно. Кой чека, не чека. Данче, види поздравления. Айде се седиме. Чао, ми славче, я 90 години, я 90 години с А они се викат, исти си дело ти, исти си дело. Нека да живея много то дедо викат на места 3 години. Трай чувак ли? А озабавиш нещо да кажа, сакаш вега, Англия, ono dojde. Таня, беше уште реченик ја видиме, ама реченик е на Бразилија. Ете како кажаме дека те видела. Точно. Ајде чујте. О, некој не сабота, некој не дела, кој не сабота, работа другото иле. И отдел Чикаго при Михаил Дяна. И изплави тия маста назад 4, разбираш ми. Ако мислиш дека не игде ни кафана не се направи, не се нещо като начаме. Седеме, и ако да... А дека
Предо да Изгаси камерата, бе. Изгаси бе тоа, нека снимај. Има пушти реклама таму. Дојде ми се остане да си ја сите пред. Нека ти речеш таму ќе стане. Ајде бе. Абе жел. Ја ти тука, оди може. Кој келнер бе? Чека да викнеме еден од моите брате. Не се келнер. Тоа се господар келнер. Засете на капа. Абе, траче, леде него препозна. Ви ги пружа враките, шо го лај вик даде? Шо го вик даде, бе, не е наш? Засете така. Сите ученици, човек го седе. Така гледа кога. Шо го вик даде, бе, не е наш? И појки си кога ти го. Политически ученик. Кој бе? Когда го сукам, трај катилици, бе. Абе, засете. Ајде бе, море. Ако не, Иска да слика човек. Јовица, чекај, застани сега ти. Шо чекай, ја треба да стомеш. Шо зето, шо? Ајде ми мани, шо Добре, ајде, Ја долем до сега. Седи ти доле. Просто оставиш, просто ти излезеш. Јопче. Оди ми се дај некој таму, седи тука ти. Еле бе, море, тука ти. Одите да те видиме таму, ние да те покажеме негде. Шо? Шо појки си ги порно, само штракаш. Страхај се повеќе. Да тија после ќе прави. Ајде. Така. Ене го Јопче. Оди ги брати. Марамата Кој знаеш може што? ти клае, марамата. Без марама не. Одеме втора, Абе ти го катафи ли си, бе? Трета. одеме трета. Абе, обрни рука, орга, Гало вертикално. Сега е нещо много странно. Абе, на моята майката. Ако не надпис. Ема надпис, телефона си люба. Ти само штракате, ама как ги видиш? Страхај си ти ми шо? Само сега да си. Игри си. Игри си. Ајде се. Ама вертикално е държи. Тргни го стола ако ти смета. Ай сега Чекај, така. четврта. Ајде бе, ајде. Дигни ногата. Дигни ногата. Стави така. Само Не штракате. обе да дигни, ти да дигнеш. Јас се оред, ајде. Не го ви зајава. Јас ќе те нам доста, ајде. Само штракај. Само штракате така. Чекай, аз Чекај, съм чекај, говорил. Тръгни се, бе. Чекај, не се кри, не се кри. Тръгни се, бе, леле. Ајде, доста речи. Ајде, още една. Ајде, шо бе? Така, брат. Много здравейте. Днеска тражимо екстра дневница. Кome не джабеле? Абе, в Америка се фърля бакшиш на килерите, не се прави. Ние ги си платиме, а вие на килерите бакшиш да дадете. Знаеме. Не, за нас не, ние не плакаме, ние не даваме на килерите бакшиш. Кой аз ги си го платям, а на килерите ще трябва да дадете. Треба Јопче да клае, тој е за апарат. Така ли е? Да, Бакшиш е си. Кой аз ще го платям? Може да си ни кажа, да ти е време. ајде, така ми ние. Јовица, Нека си ти, нека ти. абе на стикара дайте бакшиш, нещо да го има малко. Јопче. Имаш и фейс. Не, јас си. Иде, видимо да не е проблем. Направите. Ама летос къде е, они пак идва. Ама много повече. Него е само да не дела. Ете така. Е така, ова виж, аз не биде, бране, гледам. Я човек го виде и какво бе, шо? Колко се видиме? Неке пат рајка у кој поздрави ги от ја имам таму што Луки ми направи опушти тој. Това се пута да ги живеме. Ајде. Најгоре се ќе кажам. Ајде, чао. Ајде, чекай. Јопче. За сад да ги А ким ти ти руиш, да видиш, ќе земе. Ајде. Си се руиш? Колко? Сега аз съм малко кратко. Сомари са шоу. Не бе, пари, гледай се, Јовица. Пари, не, пари за мене. Дайте на келнер, ще ми служи американци сте или разбираш ли? Нека плати Јопче што... Оле, ти не прави, бе. Ти не си, ти американка ли си, не, за тебе не прави. Само 60 Ели чаши ти изпити, брави, що се, що да я друг път. Чекай се, види поздравление. Види поздравление, ще ги здрави. Здраве, доктор, няма проблем. Кога ти побинуваш, тук стоя кръг.
Още. Вие американците ще обегате, нали ви правите келерите. В Америка на келерите се дава, си давате на другите. Не се прави. Бабата, абе, че да не се снима. Най-път бабите ще побегате. Снима да ни кажа. Най-път пътели колете. Не си кажа. Господ само здравия да ни дай. Освен, че да не определя от нея. Всяко може. Ако сакаш се да се Соколе да спъркал зелзе. Айде! Чакай. Нищо бите поздравени. Хвала на посета. А кога можете дойде? Само утре не. Пократ септември. Отделе да работа. Каже трябва порано, който ги видят да ги съберем. Сите да ги съберем. Сите, гледай сега, ако не гите капана. Не, няма много. Те ги ти порашаме, кият кара ги ти порашаме. Не бе приятно. И се отрави ево. Значи, си порашаме. Има кара на кило. Я ти ви направи. Не се гирите вие. Я. Вие не снимаме. Не гейте много тогава. Сега му трябва да сакате. Как да се баваш? Знам ли да се бава? Не, добър. Не правите това. Баше, или поздравени. Сега моментално нямам проблем. Можем и сватват, защото вас не е страх. Ако имаш... Яки ми са мускулите сега. Видите, поздравени. Айде, чао! Айде! Ови ги гледам арабиите. Араби! Айде, чао! Айде, живели. Нека спомени. Абе, лево, брати. Абе, страго, дерел каза, то не е цъцо. Я ги представя, чекала, леко да си. Айде, бажо, айде, тръчи. Тръчи да ти имам таквото. Знамята, а? Тая знам. Знамята. А вие само. Шо бе? Само. Чекай бе. Шо бе? Сите, събали сите деничари се облича. Днеска сите отлични ученици. Здраво да спогя. Добре си. Царе, снимаме се. Би най-стивещи деничари. Ама най-богат си сега. Кате? Нека си. Иде. Я сме много мирна. Нека си на ти царици. Иде. Всяко е и сега ми да. Си казваш ли за кой си беше? Нека да ме сликаш. Завалиме нося она му на... Разбора, какво си кажем на само? Добре си ти. Инспекторе, ти си от пенсия, защото сега не може да те снимаме на YouTube и сега ще стави. Няма бе с... Кой не знае? Кой бе? Здраво? А Огница ли е во? Славче, аз до тук къде сядам от тебе. Все се снимало, все се рекордира. Америка ли ги не пущат в Америка? Абе, бачо. Абе, 4 чекам. Те вай, шо бе? От 15 до 5 чекам кебезал. Абе, доста! Му рекох за 15 минути. А он се бричаше? Ти кой лаже сега? Как да се обрича? Вайла? Лаже, не се бричаше. Сереше класата. Ама я чека някакво. Чекай, сега ке обърна по-леко. Не се бричаше, сереше. Те, що се снима? Гости, шо правиш ти? Гостито е Иста. Иста е Гордана. Не, Гордана, исти ти си със Славче. Я как се, аз променете само парати. От и он е поправен, зато така изгледа. Ти си малко ослабнал. Лани ме биде дебел. Той е много яде. Сега никой не части. Леле, влак само вода не пие от Сабайле. Диета не му дам да яде. Много яде. Ами които са неразделни нещо. Бракя. Ние са и на баня, само да знаеш. Ама не си отива, я му ще жени. Не му пее. Славче, сакаме да отземе. Нищо сака. Нищо женски сака. Станче, значи, он беше улов, ама те не улов. Я си го навигна. Водме тамо по Америка ме воде и Олега избър нещо на английски си ту мене гледат. Шо ме избър, я не знам английски, да бекнам те. И Олега ме тук стокомак и Олега... Ти си ограждам, материал ми трябва, я си одам. Една шипки, 3 шипки ми трябва.
За лозницата, орече цвекинки ми прави, не може да ни потре. Абе, чекай, сега е малци аз зборам. Станче, и довемо соко мак, и он на македонски збори вика, вай, краде, пази тук, и жените по мене потръгна. Абе, не се... Ти то ли спораш у Америка, бе, он улеца у Стокона, вай, краде, вика, пазите, бе, ние oni pomenuo. A ovi sam važni. Ja vikam, ovo mi je. Пикатето да не Кове! Не бе, франски, taj franski mu te kuva. Да франски, много проучи Господаря, ще пева Ама почни ми taj franski, не може да учи английски. Много ме Да видиш, аз колко се кара на французски уставам в аеродрома. Я нищо не знам как сте карали. Аз ще го изпустите ли? Изпустимо го авион. И на франски. И да ви пишу гейт за Скопje, ние касно закъснаме. Добре, да авионът секогаш касне. Не е пръпа. Добро, и отнъжка смения за Тулус. И аз Скопje пишуваш отнъжка Тулус и тая една пожарна говори на французски. И аз обърнама не знам. Сети се. Кажай ли? Пишуй като военно бега. Викам сега, до сега пишуваше Скопje, какво се отнъжка Тулус. Не, я не знам да бегнам, няма македонски, сръбски знам, ама от това друго да изпати ли вече, видяли ли? Видяли ли хотел да бяли все така? Не бе, Владко, не улева главата, бе. На франски ме коче. Работе! Не бе, Абе, се обърне милиция. колко авиона късне? У Америка? Да. И? What are you doing? А я на автопатър слагаме се камионов и 20 минути на сад. А минимум 40, максимум 70. Я възможно 20. И аз съм опасност. Я уживам да закажа. My transmission is dead. Умре ми трансмисията. Останат стадни, манята, хотел, баня, се. Добре, капуче! Смеличка мисля, че джио текста $30 от единствено. Добре, то сигурно. Македонски пазо жив? Окей, no problem. Ти заставам. Ако се изнервира, аз мисля мударки да пиеш. Ти да ще има сержанта, какво съм я тъчал. Ама досадим. 6:45 долета, авиона лета се ми 25. А оно знаеш колко е далеко. Тръче на ме, виж какво е тъчал, па нема да ослабне. 8 пати удръж попреко, Сан Франциско, Бостон и горе и возам и се дали да имам паза Нью Йорк, ама taj вика не съм събрал пари, догувам пари ден. И това се идем преко Бафало. Он за Бафало и тръгвам десно за Бостон, лево Ниагарин вода. И я камиона на Ниагарин вода. Много ми гали, сега и никогаш. Сърцето тропа, адреналин. Дай ми... Без возам я, ама я тръгвам десно. Това, че пив си пиеш. А Ниагарин вода лево. Ке трябва ли нещо? Бостон я иде. Взема ято, да. Дай главен. А аз бе ми дай качето това консулти в Обал Швед. Владко, работи, може 50 мили. Едно на мен, ти дай това и за нея, едно-два. Забрането за камиони, ебаме се по стомано. Минам го моста, локал знак. Дай му... Държавно за пиано. Обичаме. Оле, пиво. Ракия. Събаля с другите ракия Не, сега. бе, Събаля, водаме по-доти сега по-ноке. Да станувам да мълча по-ноке. Що ти се не швед, дай. И локал знак, забрането за камиони. Това бе забрането. Улезе с камиона. Не е лош кораб. Камиона, картичка по типа. Я само камион. И нищо повече. Гледай, същото тропа ни е гарен вода сега и никой. Не. Просвета Америка, парно, А ти кай знаеш? Я питала. Горанче, ти ручкали. Случайно не го Емо скиола, ма Ove me ajde po messenger jedno drugo Момчето какво i е? već ime majne. Злато Кополинко, не. Ама кажи, признай. Ама pa poraka što mi ljubavno piše. Прочитай, молим. Прочитай, молим. Прочитай, молим. Кажи, не бе, напиши. I znajte kako jedno drugo. Слушай. Това е важно. И слушай, Вели. Катето много е такъв. Тебе ти симпатизират, Ама не сме. ама сега ти изкажа по 40 години любов. Вика, моле, ке ти откривам тайната. Викам, Ти пиши, човек. Пишувам, викам, моле, ке ти открием тайната. Викам, управление сякаш е Данчето. От 2 до 8 Катерина. Ама тебе те симпатише. Викам, не сме така, дека да я преварам катето, разбираш ли? А Мария не закачуваш, а я не можем да го не закачувам. Ама и го нейки с Мария. Ама какво да... И викам сега, олесна, това тежим децата, изкажай ми уга на ога.
На Мария, викли му си, Маго. Па те, Владко, дека има... Шаме, бати смота ни опомова. Маго, жътио. Мария Герасимов, някой няма видена дъжка, два Те сега рече ке ги доја. Ја сестра му битола е. Ама няма А пред се слушаме за данчето, на баја зуни, она на скрола. А викам на час, обај тропа, бе, на час чека да се јави. Сега ги прака слики, за да видя. Се слабо. Добро. Оно нане да дојде. Беше тука се таме за ордината ние. Ние паси виде. Кате, на исто место. Сеќаваше се, Ларе, ко речеме, ке дојме, баже, дојди, и ја ојде, Јоче може. Не си јаву. Шо е работа, викам, Владко, а ја ке Владко Ѓуро. Вики, ја и кажам, тука ма не те вика. Викам, лај, Владко га, бе, да не е љубоморен маж, викам, шо сутија, немам сири сутија, шо ќе биде љубоморен. И викам, а Руиш се допшува, вика, садај сутијана, викам, Руишка, утре си јодам за Њујорк. Ако не си напиjem кафе, ќе напишем на Фейсбук. Тање, кафето беше многу горко, фала ти. И уау, брат сме! Викам, ти го напишем бе това. Ти да го време с тебе. А бе, оде у Чикаго. Викаме. Оди у Чикаго на кафе, къде не ме викна на гости. И викам, ти напишем на Фейсбук, Тање, кафето беше много горко. Руиш умре от смех. И тук гледам някакви си и они дойдеха ке Влад. И видеме се. Ке Влад купиме кафе. И утре Рушки ке баже, кафето? Не, она јас ставиме слики и вика, Рушка, пита ли кафе? Пиме вика, мама ке Владко, нема да напишем кафе. И со Јоче двајдеме, они општината, они мажби. Сртаме се. Ово викам, ние у Чикаго не се сртаме. Па сртаме кумота. Па кои нарипаме ја и Јоче. Не, она се прави, ние општината бацува и слики се. Спортирно гледа шовара. А ние галама. Абе пушите ме, нема пуштање. Јоче ќе помисля, че јас да се срамиме така. Ние избацуваме и се изкараме таму на општината. Много убаво. А ти се кажеш за шо ме забрази? Кој ти ја кажа дека сум затвор? Ти за тоа ме блокира на Фейсбук. Знам се, за ти като се ама знаеш ли му бас има бе, например, се отдадеш. И он вика, дека си ти нещо шо придела и като се се да отзад. Сам за 27 април беше. Ти не ми избори, јас сега кати, пишам ката не сними. Децата какво се блокира, кажа. Отива у затвора. Не отива у затвора, на кавитам сега. Судотворец се го бишо. Бога, ние сега после ако продължиме, ќе се продължа да ги кажа што ќе појава. И после кој ми кажа, мери, чекай сега, ја го знам, е Денио брат, кој е утаквото у Америка? Митката ли ще завърши медицински? А, на тебе, вика ти е брат. От ја знам дека он обрза помощ, ја беше он да не... Знам да е, он не беше обрза помощ. Со него сме приятели, аз си правам да се... И се ние беме на лойство со жена, со малата керка, вратим се ја, и тука живееше на двојка, што се симпатиче. Ама вика тука помеш точно. Папа да се засребе. Ја продолжувам. Што пиеш госпожа? Со жената. Катина, викам, таа девојка. Само војчка ли ми пиеш? А ракија? Абе не. Абе како некој не пие ракија? Па не е за ракија сега. Ракија, знаеш? Еве да речиш виски да почнеш. Слушай така. Ај, јас мисля по македонски. Прво, вземеш салат, ракичка, па после тоа. Стара пастрамелија, но па одеш на пиво или на вино. Има си ред. А ние сега ручани и ракија. Ние знаеме кој време да ме поканаме. Ajde, кажувай. Ма беше утре. Кај се наоѓаш ти кога штип на работа? Ајде си жена да му... Чекай, брат. Јас си. Скоро се бави со... Средот некој работа. Например, Паргала беше 20 години. Ајде да го средеме стан. 15 кај 1. Поседе малко дому. И
Ама там, Сега работам кај Машо. Безпредуване работе таму, кај Слава. Затоа јас си марихуана. къде? Малио после Нека да се работи. милиони неговата жест. Да се работи нещо. Да се работи. Това време. Дешно, година капитан, ти ще ги гледам вака со... Јас идам на секој формера по мајка ми, да? Готова е веќе пун. Дава държавата Што ти е тоа целото година? Не е лошо. А ти Оле дека си? Јас бидор. Само тоа е, нема ништо отречено му Едниот ми е сега ви казвам во Бугарија лекар. Лекар? Анестезиолог е тој, сната ми Кумановска. Кумановска ми е сната, сега се учем со господа Пичек, јас нямам до сега. Тие студира специализации натаму наваму. А Малио ми е на криминалистика, запишна во Скопје, ама со овие полицајци го побегуваат со ова, го пишна во внатак. Слушай, дека со неделя дека се номинира. Година би Да требало ти да рече да дава. приемат ја? Јас работам на интерно во хемија, таму во Загреб, на јака фирма. Много лош. Не му наречен по високо образование. На сестра со поддиплом. Медицинско сестра. И сега во еден кабинет, работам со една докторка, ревматолог. Добро, викам брат ми, мајка ми, кој бе брат? Ти ми вземеш куќата брат, кон брат ми е викам, кој бе брат ти си имаш брат? Ако викам, вајмо Со си него брат. тогаш го главна на интерно. Јас сум еден туристички, да, јас сум. Ја те работам нека време. Ја не знам. Ама јас и беше туриста, Станче. Не може, Ама, не бе, таму нема шофери. И јас се волам на белорска фирма, вика, ќе водиш и ќе возам. Нати камион, нати картичка за воз и таму, важи ме. И кој ти дава со бажа? Кој ти дава воз? Кој ти дава возило? Кој ти... Ало? Кој е тоа бе? Јавно дека е. Кој ќе оне ќе? Е, Неделја. 3 пута се наоѓа. Доче. И